Защо изпратих моя клиентка на психиатър? Отношението към психиатрите и към медикаментите, честно казано, е доста скептично. Аз самата също като психолог изпращам мои клиенти на психиатър, когато това е неизбежна необходимост. И ще ви разкажа един казус. Всъщност при мен дойде жена с много тежка депресия. Обикновено, когато клиентът дойде при мен, аз му давам различни стъпки, с които той може да подобри състоянието си още след първата ни среща, но в случая с тази дама тя нямаше сила за нищо. Тя нямаше сила да ми опише своята ситуация, тя нямаше сила да направи никакви стъпки в живота си. И тогава, когато психичните състояния, психичните затруднения са толкова силни, че ни възпрепятства да направим каквито и да е малки крачки за подобряването им, тогава е нужен медикамент. Тогава е нужно да се потърси съдействието на психиатър, за да се закрепи положението поне малко, за да може след това да се направят последващите стъпки и да се промени ситуацията. Тук е важно да ви кажа, че медикаментите няма да ви променят изцяло живота, няма да ви излекуват, те потискат симптома. Но те дават време на психолога, на психотерапевта да отработи с вас тези преживявания. И също така на вас ви облегчават симптомите, така че да можете да правите крачки към вашата нова реалност. Аз съм Габриела и съм психолог. Ако искаш да разбереш още тайни от областта на психологията, ме последвай.